Уважаеми дами и господа, с заповед Р-51 от 23-3 на министър-председателя Борисов ми беше възложено създаването на медицински експертен съвет, в скоби съм сложил, за напред ще ползваме абревиатурата МЕС в нашите текстове. Ако срещна тази абревиатура, това означава за борба срещу болестта COVID-19. Съвета, който съм формирал, е пред вас. Задачата му е да помогне на държавата да се справи с един здравен проблем, за който здравната ни система не е подготвена. Лекарите, които виждате пред вас, нямат никакво намерение да крият истината. Обществото я очаква от нас. И тя е една. Държавата прави всичко необходимо до този момент да се справи с епидемията, но здравната ни система няма необходимия ресурс, за да се справи с епидемията с мащабите, с които се вихри в останалите държави. Всички те усетиха удара, но повечето не бяха подготвени за него. Този удар заплашва и нас. Ако не се придържаме към стриктните епидемиологични мерки и не се вслушваме в гласа на разума. Идва момент, когато пациентът трябва да научи от своя лекар горчивата истина, за да се мобилизира всичките му съпротивителни, самосъхраняващи организма сили за справяне с коварната болест. Това е нашата ежедневна съдба – да съобщаваме горчиви истини, които често превръщаме в сладки победи. Да предлагаме решения, които не вредят, а помагат. Ще се придържаме към основния терапевтичен принцип, който ни придружава в нашата ежедневна работа. Primum non nocere. Преди всичко не вреди. Този отбор, който виждате пред вас, е съставен от известни специалисти в своята област, познати на пациенти, обществото и медиите, имат тежката задача в този решаващ за обществото момент да се изправи срещу опасността, която е надвиснала над него и да търси най-добрите професионални решения за справяне с нея. Съвет от доблестни колеги. Приехме това предизвикателство заради всички нас, заради нашите семейства, деца, бащи, майки, баби и дядовци, които искаме да прекараме през това горнило. Влизаме в този съвет като лекари и ще излезем от него като лекари. Влизаме семената си и искаме да ги опазим чисти на изхода. Нашата единствена цел е да направим каквото е по силите ни, за да се отскубни всички заедно с най-малко загуби. Не бихме приели, ако не вярвахме, че можем да се справим. Благодаря на всички колеги тук, че приеха предизвикателство да се лишат от лично време, от своите семейства, да бъдат подложени на медийни и неколегиални атаки, да бъдат на обществен показ. Моите адмирации за решителността им. Всички членове на медицинския експертен съвет са мой личен избор заради доброто име и високия професионализъм. Убеден съм, че всички заедно ще се справим, защото сме силни и можещи. На всички пожелавам кураж. Днес, както никога преди в живота ни, съдбата на всеки български гражданин зависи от тази на другия, на ближния. Днес няма аз, ти, те. Днес сме ние. Тази епидемия ни дава възможност да открием отново онова, което сме изгубили по пътя. Нашата човешка общност. Искам да ви представя поименно съвета. Формално ще изпълнявам ролята на председател, считайте ме за координатор, защото сред такива именити колеги думата председател някак си не ми прилича. Бих искал да се чувствам част от тях, затова във функцията си на председател всъщност аз ще координирам тяхните действия и ще ги свеждам до Министерския съвет. Членове, ще започна с дамите. Професор Радка Аргирова. Клиничен вирусолог МБАЛ Токуда. Голяма, тежка професионална биография, която няма време да казвам, но всички познават професор Радка Аргирова. Професор Галина Кирова. Професор Галина Кирова е специалист по образна диагностика, началник на клиника по образна диагностика, председател на експертния съвет по образна диагностика,
в Аджибадян Сити Клиник, болница Токуда. Професорът Савелина Поповска, тя е патолог, катедра патоанатомия, Медицински университет Плевен, заместник ректор по европейска интеграция и международно сътрудничество в същия университет. Адвокат доктор Мария Петрова, медицинско право, кантора по медицинско право Lex Medica BG. Доктор Цветеслава Гълубова, психиатър, директор на Държавна психиатрична болница Свети Иван Рилски, град Нови Искър. Съдебен експерт по психиатрия и здравен менеджмент от 2002 година. Председател на борда по психиатрия на Българския лекарски съюз. Продължавам нататък. Доцент Атанас Мангаров, инфекционист и педиатър, началник на клиника по детски инфекциозни болести, инфекциозна болница София, ръководител на катедрата по инфекциозни болести, паразитология и тропическа медицина, Медицински факултет, Медицински университет София. Доцент Васил Велчев, кардиолог. Доцент доктор Васил Велчев работи в клиника по кардиология към УМБАЛ Света Ана и е председател на Българското дружество инвазивна кардиология. Доцент Любомир Киров липсва по уважителни причини, е общо практикуващ лекар, преподавател по обща медицина към Медицински факултет на Софийския университет Св. Климент Охридски и е председател на Националното сдружение на общо практикуващи лекари в България. Професор Георги Момеков, фармаколог, преподавател в катедрата по фармакология, фармакотерапия и токсикология на фармацевтичен факултет при Медицинския университет град София. Председател на управителния съвет на Българското научно дружество по фармация. Доктор Валентин Павлов. Имаме представител на Българския зъболекарски съюз, той е зам-председател на съюза. И, Валео, представи се председател на кризисния съвет, нали така? Да. Добър ден, доктор Валентин Павлов, председател на постоянната работна комисия към управителния съвет на Български зъболекарски съюз по дентална практика и професионална защита. Имаш ли още нещо да кажеш? Ами ако ми дадете думата преди да представите другите или след това, мога да кажа и сега. Кажи да, сега. Благодаря. Благодаря, за да не взимам думата втори път. Благодаря на професор Костов за създадената организация. Благодаря на премиера за създадената експертна комисия към Министерски съвет. Ще бъда максимално кратък. Българският зъболекар е на първа линия в сегашната пандемия. Не омаловажаваме ролята на лекарите, те са в пожара на тази пандемия. Но смятам, че вирусният товар, който е в гърлото, който е в носа и в устата на както на вирусоносителя, така и на несимптоматичния е еднакво голям. И по този начин ние сме поставени в една наистина изключително тежка и деликатна ситуация. Българският зъболекар знае своите задължения, той е изключително отговорен. Винаги е спазвал септиката и антисептиката в своите практики. Винаги е снабдявал своите практики с лични предпазни средства. Но в момента имаме друга ситуация. Тази ситуация ни дава, ни вкарва в друг режим. Ние сме на ръба на изчерпване на тези предпазни, лични предпазни средства. И тук идва момента, че нашата роля и моята роля като представител на Български зъболекарски съюз е не да лекуваме самия коронавирус, а да предпазим нашите близки, нашите пациенти, нашия персонал, защото тогава, когато се появи пациента, който е вирусоносител или не вирусоносител, ние не знаем, поне такава информация не може да получим към този момент, ние, прибирайки се вкъщи, точно това ще нарушим правилата. Благодаря. Да, благодаря. Благодаря. Продължавам представянето на съвета. Професор Николай Младенов, специалист по анестезиология и интензивни грижи, МБАЛ Токуда, началник клиника по анестезиология и интензивно лечение, болница Аджибадем Сити Клиник, главен координатор на експертен съвет по спешна медицина. Доцент Росен Кълпачки, невролог. Доцент Росен Кълпачки е началник на клиника по нервни болести УМБАЛ Света Ана София.
Имаме още един пълмолог. Това е доктор Александър Симичиев, Сашо Симичиев, всички го знаете. Завеждащ отделение по функционална диагностика към болницата на Медицинския университет или институт на МВР, София, и медицински директор към Център за дистанционно обучение при Медицинския университет Пловдив. Константин Вълков е, всички го знаете, програмен директор на Дарик Радио. Искам се на кратък тест да представя функциите. Забравих ли някой? Извинявайте, всички ли представях? С кратък текст искам да представя функциите на съвета. Както е формулирано в заповедта Р-51 от 23-ти на министър-председателя, нашата цел, нашата функция е изготвяне на алгоритми, препоръки за диагноза и лечение на COVID-19 и неговите органни осложнения. Така ще бъдем в помощ на колегите от цялата страна в диагнозата и лечението на болестта. Надяваме се, че нашата работа, информацията, която ще поднасяме, да бъде в помощ на правителството, да взема най-правилните решения за справяне с епидемията. Чрез периодична комуникация с вас да предоставяме очаквана, навременна и достоверна информация. Медицинският експертен съвет има намерение да създаде още по-високо доверие в обществото за мерките, които предприемаме, базирайки се на научни изследвания и доказателства. И същевременно да засили информативността по всичко това, което се прави в областта на медицината за справяне с коронавируса. Искаме и да помогнем на хората да се почувстват по-сигурни и добре информирани с адекватна, достоверна, навременна медицинска информация. Гражданите заслужават и трябва непрекъснато да имат достъп до такава. За тази цел ще даваме по 2 пресконференции седмично. Предлагам това да бъде вторник и петък, по същото време или малко по-рано, това ще определим допълнително, и ще създадем с помощта на нашия екип по информационна политика един Facebook портал, в който вие ще намирате всичко, което ние сме създали и което е одобрено от Министерството на здравеопазването и от съответните експертни съвети по специалности. За информационната политика на Медицинския експертен съвет някои думи. В дни на постоянна информационна атака е съвсем естествено да чувстваме, че над нас е надвиснала много сериозна заплаха. Информацията за коронавируса днес се появява от практически всеки източник. В такава ситуация няма по-важно от това да се изгради информационна хигиена и да се информираме само от достоверни източници, доказали се във времето. За мен е изключително важно посланията на колегите от Медицинския експертен съвет и техните становища да достигат до хората така, както са изречени от нас и както са написани. Всеки гражданин на България да има бърз и лесен достъп именно до тази информация. Поканих Константин Вълков именно за тази цел, да помага на Медицинския експертен съвет в тази мисия. Той е един от авторите на проекта Най-добрите лекари, винаги близо до медиците и техните усилия за висок професионализъм. Неговата задача е да помогне на нашия съвет за създаването на Facebook профила, където членовете на Медицинския експертен съвет ще публикуват необходимата информация, за да бъде достъпна за всички. Както казах вече, ще даваме 2 пресконференции седмично. Това е от мен. Моля ви, искам да дам думата на 2 колеги от експертния медицински съвет за изясняване на някои неща, които биха могли да предизвикат противоречие и вероятно възникват и предизвикат и въпроси от вас. Първо давам думата на доцент Мангъров да изясни обстоятелствата и противоречията около използването на така наречените бързи или експресни тестове. Доцент Мангъров, заповядайте. Няколко думи за така наречените бързи тестове, защото сутрин се чуват някои странни твърдения, които ако са на изпит няма да минат. Какво представлява бързият... Всъщност, какво се случва, когато се диагностицира един болен с коронавирус? Той отделя вируса в околната среда. Като това се случва някъде около 4-5 дни преди да се проявят клиничните симптоми и около 20-30 дни след началото на клиничните симптоми. През този период вируса може да бъде хванат било с бързи, било с бавни тестове, но това, което е интересното, е какво се случва с контактните на един такъв болен.
тези, с които той си е общувал, преди да бъде установен, че е положителен. И те могат да бъдат два вида. Едните да са такива, които са го заразили него. Като те може да са го заразили него, но вече да не са в състояние да отделят вируса в околната среда. Защото е минало нужното време. В такъв случай, когато на тези контактни се прави тест, с който се открива отделянето на вируса в околната среда, какъвто е референтният тест с PCR, не се намира нищо, защото просто тези хора не отделят вируса в околната среда. И за да се установи, че тези хора са били болни от коронавирус, трябва да се направи серологично изследване. Това, което се казва с имунохроматографски метод, с който се установява, че ако той има имуноглобулини Г антитела, това значи, че той е карал отдавна коронавирусната инфекция, или ако той има имуноглобулини М антитела, той е скоро карал тази инфекция. Ако това не се направи, ние този човек го вкарваме в графата отрицателен, което се случва масово. И затова, нали, значителна част от контактните на болните, които са установени с коронавирус, не се установява нищо. Втората група контактни са тези, които нашия човек, този, за когото сме установили, че има коронавирус, е заразил. В такъв случай, ако той ги е заразил сравнително скоро, защото той е отделял вируса поне 4-5 дни преди да се проявят клиничните симптоми, в такъв случай тези болни няма да отделят вируса в околната среда и ние тях няма да ги хванем нито с PCR теста, нито с имунохроматографския тест, с който се откриват антитела. Евентуално и всъщност тази втора група контактни, ако се изследват само с методи, с които се открива отделяне на вируса в околната среда, също ще останат неоткрити. И от казаното до тук се вижда важността на тези имунохроматографски тестове, с които ние можем да получим данни за това, че някой е прекарал коронавирусната инфекция. И също така чрез тях може да се направи едно по-широко обхватно сероепидемиологично проучване, с което да се установи какъв е имунният статус на населението на страната по отношение на коронавирусната инфекция, което на практика не се прави и ние в момента не знаем къде сме. Виждате, че в други страни, които доста успешно се справят с тази инфекция, в Южна Корея са направени 190 000 теста до момента. В Германия се правят на ден по 20 000 теста, които няма как да бъдат тези бавни референтни тестове, които ние в момента използваме. Това, което ние използваме, това са тестове, които са за потвърждаване на една установена инфекция. И всъщност, независимо от мнението на кризисния щаб, ние трябва да положим усилия това тяхно мнение да бъде променено и тези тестове да започнат да бъдат използвани, и то на много широка нога, защото без тях ние се лишаваме от едно много важно диагностично средство. Ние не сме в състояние нито да установим точно кои са контактните, нито пък да направим едно добро сероепидемиологично проучване, което да ни даде информация за това какво можем да очакваме. Добре. Това
искам да допълня само всичко това, което чухте, ще има алгоритъм за поведение, за използване, което ние ще предложим на вас, ще предложим на колегите в най-близките дни. Този алгоритъм се подготвя от професор Радка Ангирова и доцент Атанас Мангаров, така че това ще имате на разположение, както го чухте, в един строен порядък. Искам да дам думата на доктор Мария Петрова, защото има някои правни проблеми, които могат да спънат работата на Медицинския експертен съвет. Добър ден на всички. Професор Костров, благодаря ви. На първо място искам да направим ясно разграничение между структурата и функцията на новосформирания медицински съвет, за да не става объркане с националния оперативен щаб. Още веднъж искам да подчертая, че настоящия медицински съвет ще комуникира само от медицинска гледна точка, насочено към конкретното заболяване и респективно усложненията от него. В най-кратки срокове ще имаме готовност да изготвим правилник с основните принципи, на които работата на съвета ще се базира. На второ място, може би моята експертна роля ще влезе в това, че за нас е изключително важно в настоящата обстановка да гарантираме сигурната, безопасна работна среда на всички медици и в същото време да не погазваме, да не потъпкваме правата на българския пациент. Ще се погрижим ръководствата, алгоритмите, гайдлайните, които ще излязат от тук, да са направени по начин, по който да отговарят не само на нормативните стандарти, но и на всички добри европейски практики, така че българските лекари, професионалисти по здравни грижи, фармацевти да работят спокойно, а българските пациенти да не се подлагани на дискриминативни практики или правата им да бъдат нарушавани. И не на последно място искам да подчертая, че сблъсквайки се с тази ситуация в настоящия момент, чисто от нормативна гледна точка, българският лекар е длъжен да практикува медицина по вече утвърдени от науката и практиката методи и технологии. Това, което, с което се сблъсква българският лекар днес, обаче е невъзможно, защото е трудно да кажем, че имаме утвърдени практики и технологии. Трудно е да говорим за медицина базирана на доказателства и е много лесно да се подхлъзнем по множеството публикации, източници и да изправим българските пациенти пред вреди, а българският лекар пред правни негативи и последици за в бъдеще. Нещо, което вярвам, медицинския съвет ще се опитва да избягва и ще търси помощ от всички съответни институции, така че да могат българските лекари да практикуват свободно и спокойно и да спазват наистина принципа преди всичко да не вредят на своите пациенти. На последно място искам да отбележа, че една голяма част от информацията, която се тиражира в общественото пространство, включително споменаването на определени медикаменти, по никакъв начин, това са лекарства, които не винаги са разрешени и не винаги се прилагат според кратката си характеристика, така че трябва да подготвим почвата, медицинската основа, ако се наложи да се ползват така както са познати като off-label медикаменти или медикаменти извън тяхната кратка характеристика, от юридическа гледна точка българския лекар да не се чувства уязвим. Това ще е една от експертните функции на настоящия съвет. За мен е огромна чест и отговорност да бъда част от него. Благодаря на доктор Петрова. Доктор Бойко Пенков затова е сред нас. Той е човека, който ще привежда нашите послания, алгоритми, препоръки към Министерството на здравеопазването и надявам се те бързо да успяват да стигат до колегите. Това са сериозни неща, за които съвсем не трябва да бъдат така оставани на страна, защото за да влезе нашите консенсуси, нашите препоръки, нашите алгоритми в действие, ние трябва да сме да съответстваме на правните норми в България. Така че неща въобще, които също трябва да имаме предвид. Въпроси? Добър ден. Десислава Ризова, BTV. Имам въпроси към няколко човека от експертния съвет. На първо място към заместник-министър Пенков. Изчерпан ли е наистина капацитета на ВМА и на Пирогов, както вчера каза генерал Мутафчийски? И ако да, какво ще правите? Към вас, господин председател, искам да ви попитам дали има според вас намаляване на заболеваемостта, след като днес има един регистриран случай. И към професор Аргирова, ако може да ни издаде предварително какво ще има в този алгоритъм. Благодаря. Направихме една справка в София и страната.
Искам да успокоя всички хора. Има достатъчно много инфекциозни легла и клиники. В момента са налични активни 900 легла на национално ниво. За два дена могат да станат над 2000, така че няма никакъв проблем. Нека бъдат спокойни софиянци и българите. Кратък отговор на вашия въпрос. Първо искам да кажа, че ние тепърва започваме работа и надявам се по-нататък въпросите да нарастват експоненциално при следващите ни събирания. Това, което искам да кажа, че едва ли е така, едва ли намалява заболеваемостта. Според мен това е един временен момент. Ние не знаем какво се случва. Все още нямаме цялата картина. Надявам се от вашата уста да е в Божиите уши, така да е. Но да почакаме да видим. Ако някой от колегите има да добави към въпроса на журналиста, има ли някой? Професора Гирова? Натиснете отпред. Да. Имам да отговарям на въпрос, който ми беше зададен. Алгоритъм е нещо на диагностиката, което отдавна трябваше да има и от което се чувства огромна липса в цялата страна. Отнася се за всички колеги, съвсем не само вирусолози, но всички, които са ангажирани в битката с тази инфекция. Нашият алгоритъм искаме да съдържа кога, какви тестове, каква интерпретация, какво се прави след първи резултат, независимо какъв е положителен или отрицателен, какъв е втория тест, ако е необходим такъв, и отново какво се прави по-нататък с пациента и с неговото детайлно, до край диагностично определяне и бъдещо поведение. Благодаря. Искам за вас е важен момент да дам думата на професор Моменков да каже някакво думи за така много дискутирания въпрос за хлорохина и хидроксихлорохина. Това е полезно за вас да го чуете. Професор Моменков, фармаколог на нашия съвет. На този етап, и това е мисля нещо, което се споделя от членовете на съвета, няма утвърдена ефективна терапия за лечение и профилактика на това заболяване. Има едни предварителни данни и разбира се има държави, които имплементират такива предварителни протоколи за поведение, пак с оговорката, че това става не въз основа на желаните от нас данни от доказателства. Доколкото ми е известно, вече в България са направени постъпки на най-високо ниво да се осигури някакъв резерв от двете лекарства, от хлорохин, от хидроксихлорохин, така че с течение на времето, ако е необходимо да се включват пациентите на терапия с тези медикаменти. Пак казвам, на този етап тези лекарства трябва да се мисли много внимателно. Това широката публика трябва да е наясно, че това са лекарства, които имат страшно много странични ефекти, които в своите официални индикации са почти изтикани в целия свят от други медикаменти, които имат много по-добра поносимост. И двете лекарства имат ползен полуживот от 40-50 дни, което означава, че страничните ефекти там могат да персистират месеци след като е преустановена терапия. И ще има осигурени количества, които ще бъдат за пациенти, при които се счита, че съотношението полза-риск ще бъде добро. Професор Костов, Даниела Пехливанова, Нова телевизия. Здравейте. Има ли конкретно вече ваше предложение, което ще дадете на щаба и съответните мерки, които в момента на национално ниво се взимат, дали са достатъчни? И още един въпрос. В щаба има вашия съвет, има хора, представители на радио, Зъболекарския съюз. Те по какъв начин ще помогнат на тази ваша работа? Мисля, че стана ясно. Нашите функции не се припокриват с функциите на щаба. Ние надграждаме, допълваме съветите, които ще даваме на Министерския съвет. Той ще преценя дали да се съобрази с тях или не. Моля ви за напред да имате предвид да се съсредоточим само върху въпроси, които касаят медицинската част на проблема. Диагностика и лечение, за да не влизаме в конфликтни точки. Защото всичко останало е функция на щаба. Това имаше предвид доктор Петрова. Да се разграничим, за да помагаме, за да сме общ отбор. Защото ние сме тук не да противоречим, а да даваме нашето професионално мнение. Ако то се различава от щаба, може да бъдете сигурни, че това не е в смисъл на конфронтация, а професионално мнение на всички нас.
съответните мерки, да ни кажете, според вас достатъчни ли са в момента? Имате ли конкретно вече предложение, което може да обсъдите с щаба? За конкретните мерки до момента? Аз го изразих в моя общ текст. До момента считаме, единодушни сме, че мерките, които се предприемат от държавата, са адекватни, но искам да подчертая. Всички сме единодушни, че тези мерки ще ги обсъждаме след като изтече ние между нас, не казвам всички, ние ще предложим нашето мнение, когато изтече един месец от началото на извънредното положение, какво мислим ние чисто, от чисто здравен аспект по това дали тези мерки трябва да продължат или не. Но ние няма да вземаме решение. Ние само ще съветваме, ще предлагаме. Няма да се тварим с решение. Професор Кастов, има Николова Пик. Много драматично беше това, което изчетохте в началото. Моля, не си спомням кой беше психиатъра, да каже, полезен ли е този разговор за нацията? И докъде може да доведе той? Имам и други въпроси. Казахте, че няма да се конфронтирате щаба, това, което току-що доцент Мангаров изрази като мнение, защото това също е само мнение и няма никакво потвърждение, и конфронтация в прав текст. Така ли ще я карате нататък? И към представителя на Зъболекарския съюз, доктор Павлов, вие имате ли някакви съдебни дела по някаква причина? Ако може да споделите с нас, защото трябва да знаем с кого си говорим. Както и въпрос към вас, професор Костов. Вие бяхте изявен лекар в ВМА. Да? Защо не сте там? Нека, преди да дам думата на доктор Гълъбова, да отговоря на тези два въпроса. Аз не съм тук, за да влизам в конфронтация с началник щаба. Това са лични битки, които нямат нищо общо с нашите функции на съвета. И моля тези въпроси да бъдат оставени на страна. Сега е мъжко време, но не и за лични битки. Подобни въпроси ще бъдат игнорирани моментално. Ако искате по-нататък, след като изтече епидемията, аз ще ви отговоря много подробно на този въпрос. Аз съм тук, за да помагаме всички на щаба. Заровили сме всички томахавки, не само аз, вероятно и някои от нас тук присъстващи имат също някакви лични конфликти тук и там. Но тези конфликти в случая не са решаващи. Те са назад, те са извън тази зала. Нашата работа е да помагаме. По втория въпрос. Валентин Павлов, мога ли да кажа аз нещо, защото този въпрос... Да, Валентин Павлов е избор на Българския зъболекарски съюз. Официален избор. Приел съм този избор, защото познавам неговия професионализъм. А мен ме интересува неговия професионализъм. Всички имаме нещо зад гърба си в нашите автобиографии. Не всичко е идеално, но всички тук сме професионалисти. И аз не съм идеален. Давам думата на доктор. Така, смятам, че този разговор ще е полезен за хората, защото това, което аз виждам като психиатър, е едно увеличаване значително на тревожните разстройства, на паническите кризи. Това го отбелязват и колегите. В момента мои колеги, психиатри и психолози, ще разработват един алгоритъм, който да послужи на хората. Разбира се, до него ще има съвсем официален достъп. Как биха могли да си помогнат сами във връзка с появяващата се симптоматика или единични реакции на стрес, тревожност, напрегнатост в няколко стъпки преди да стигнат до специалист. Другата идея, която имам и ще обсъдим с колегите, е какво да направим за работещите на предния фронт професионалисти, за да превентираме синдрома на професионалното изпепеляване. От материалите, с които съм се запознала и аз и колегите, в страни, където епидемията вече е доста по-сериозни размери, този проблем е излязъл на преден план и ние ще използваме това, което те знаят, направили са, формулирали са. Но да, в заключение ще кажа, че този разговор е полезен, защото, както професор Костов неколкократно заяви, ние сме тук в качеството си на професионалисти. Защото нашата нация, нашия народ, са изправени пред едно изключително тежко предизвикателство, трудно, за първи път в нашата най-нова история,
За първи път има пандемия от такъв характер и ние трябва да се справим. И моста, който ще ни преведе от другата страна, от светлата страна, минава през нашия професионализъм и нашата човечност. Ние сме тук, за да бъдем професионалисти и човеци. Благодаря, доктор Гълбо. Не отговорях на една част от вашите въпроси. За конфронтацията с щаба мога ли да добавя нещо? Това, което каза доцент Атанас Мангаров, е високо професионално мнение, а не е конфронтация. И моля това да се разбере, аз го подчертах. Тук ще чувате само професионални мнения. Въобще не ни интересува с кого се конфронтираме. Ако това го наричате конфронтация, аз го наричам професионална експертиза. Професор Костов, защо в вашия съвет няма представители на спешна помощ? Имаме възможност към съвета да привличаме когото си искаме. Това не е окончателният вариант, това е официалната част. Всеки има право от нас да предлага, да привлича допълнителни консултации. Има много други липси. Има, може би ще имаме нужда от фармаколог, от ревматолог, може би ще имаме нужда от гинеколог, може би ще имаме нужда от други, психолог и така нататък. Сега, последно. Преди да завършим с последен въпрос, имате възможност за още един въпрос. Един. Хрищева, програма Хоризонт. Професор Костов вече е наличен справочник на китайските лекари. Той се нарича профилактика и лечение на COVID-19. Преведен е на английски и руски. Ще използвате ли опита в тези наръчници? И от Фейсбук страницата ли, извън брифингите, ще се информираме за нещата, които сте свършили. Благодаря. Не дочух. Става въпрос за справочника за лечение на респираторни инфекции. Наръчник за профилактика и лечение на COVID-19 от клиницисти китайски лекари, събран целият опит до момента... Дали ще го използваме ли? Да. Разбира се, давам думата на Сашо Симичиев, помолок. Саша? Едно от нещата, което ме привлече към този съвет е, първо, хората, с които знам, че ще работя, и второто е отвореността към това да слушаме отвън и да поемаме цялата налична информация, така че всички налични ръководства, а такива вече има не само от Китай, такива има и от Италия, такива има и от Русия, ще бъдат прегледани, ще видим кое от тях е разумно да бъде прилагано у нас, защото не всичко и не всяка мярка може да бъде разумна в различните условия, в които ние работиме. Наистина, извинявайте. Благодаря, Сачо. Моля ви, само не се много чува. Много кратък въпрос от зрител. До сега по официални данни има няколко излекувани човека. Зрителите питат по какъв начин са били излекувани те. Благодаря. Разбрах, за тестове ли става въпрос? Хората, които вече са се справили с вируса и вече са излекувани. Доцент Мангаров може да отговори по-добре от мене, но по принцип заразяването с коронавирус е заразяване, което прилича по много неща на обикновената настинка. Единствената разлика между обикновена настинка и коронавирус е в честотата на по-тежки осложнения при малък процент от хората. Обикновената настинка с лечение минава за 7 дни, без лечение за една седмица. Но, тоест, нямаме нещо специфично за лечение на обикновена настинка, както и за коронавирус. Това, което се стремим да правим, е да помагаме здравната система да посрещне по-голямата честота на по-тежко болните. И това е именно целта. Имаше хирургични мерки, които трябваше да се вземат в началото. Тежки, сериозни, за да ограничат голямата скорост. От тук насетне влизаме в един период на по-дълга борба, която налага малко и химиотерапия. Тоест, ако може да разделиме фазата, в която навлизаме за борба срещу тази инфекция, трябва да имаме и други мерки, които да могат да се правят без толкова тежки ограничения, защото тези тежки ограничения на практика могат да нарушат доста от социалните и обществени функции. Благодаря на доктор Симичиев. Колеги, мисля, че задоволихме любопитството ви. Предлагам ви... Може ли Българска национална телевизия един въпрос? Българска национална телевизия един въпрос. Извинете, изчаках като джентълмен всички колежки да изкажат своите въпроси. Искам да ви върна към тестовете. Означава ли това, че вие ще препоръчате масов скрининг на населението? И ако да, средства откъде за тестове? Доцент Атанас Мангаров. Или професор Радка Ергирова ще отговори. Аз мятам, че... Натиснете. Извинете.
Мисля, че стана много ясно, че говорим за масов скрининг, действително. Разбира се, това след като бъде приет алгоритъма, за който ви казах, което е изключително важно, това ще бъде вече планирано като брой тестове. Те биват и различни видове и това също ще има значение. Оттам естествено и какви средства са необходими и това ще бъде отнесено към тези, които могат да помогнат по-нататък. Непременно има отношение това към спиране разпространението на коронавируса. Благодаря. Сега, искам да уточня нещо. Още веднъж, много ви моля, в следващите наши срещи, концентрирайте се върху функциите на нашия съвет. Това, което в момента отговаряме, не е функция на съвета. Правим това от така, нека да кажем, от наш така професионален опит, споделяме мнение, но искам да ви кажа, че организационни и други подобни проблеми все пак не са наш въпрос. Нашата роля е от момента, когато виждаме пациента и пациента напред. Къде отива, какво се прави с него, как се диагностира, как се лекува. Ако спестим тези въпроси, ще чуете много повече за лечебните стратегии, за диагностичните стратегии. Взехме решение, вторник и петък ще се информирате от прес-центъра на Министерския съвет. Не можем да кажем точното време сега. Всеки вторник и всеки петък ще се виждаме с вас. Много ви благодаря. Надявам се, че всичко това, което чухте, ще бъде поднесено в един така позитивен дух на обществеността. Благодаря.